Здравейте отново, приятели! Благодаря ви за интереса, проявен от ваша страна към канала ми. В днешното видео ще разгледаме биологията на медоносната пчела. В колонията живеят три вида организми. Пчела майка, пчели работнички и търти. Женските индивиди се определят спрямо диетата. Какво значи това? От оплодено яйце може да се излюпи пчела работничка или майка. Удивително е как от едно и също яйце могат да се излюпят два различни организма, и то различни физиологично, морфологично и поведенчески. Ако от яйцето трябва да се излюпи майка, то ще бъде запечатано в маточник. Ще бъде напълнено с пчелно млечце, различно по състав и количество. От него за 16 дни ще се излюпи майка, която ще живее 2-3 до 5 години. А от същото яйце може да се излюпи пчела работничка, която ще се излюпи за 21 дни с не толкова голямо количество пчелно млечце и ще живее до 6 седмици. Така можем да кажем, че майката е една добре хранена пчела работничка и пчелата работничка е една не чак толкова добре хранена майка. Половете в колонията се определят от майката. В зависимост дали тя ще снесе оплодено или неоплодено яйце, съответно ще се излюпят пчели работнички или търти. Всеки вид има определена роля в колонията. По видово всички организми имат по няколко задачи за изпълнение. Кралицата или майката. Само тя снася в колонията. Може да снесе 500 000 яйца през целия си живот. 2-3 години. Знам, че някои твърдят, че майките живеят до 6 години, дори до 8. Проучвания показват, че в Америка средно майката живее 6 до 8 месеца. Практиката там е да се отреже част от крилото на майката, за да могат да разберат колко често тя се сменя, понеже маркерите се изтриват. По този начин са стигнали до този извод. Майката също отделя вещества, чрез които дирижира колонията. Те се отделят от долно-челюстната жлеза. Как майката подрежда пилото? Тя започва от средната пита, от нейната среда и се движи спираловидно, оформяйки на питата пъпешовидна форма. На всяка следваща пита пилото заема по-малка част от нея. Така погледнато, цялото пило би изглеждало като надлъжно нарязано варено яйце. Търти. Основните задачи на търтия са да яде и да се съешава. През лятото в кошара има между 2000 и 3000 търтия. От тях няколко биха успели да се съешат. Така останалите основно се занимават с ядене. Търтиите правят облитания за ориентация, също като пчелите работнички. Летят в големи количества между 2 и 4 часа в търсене на майката. Имат големи очи, за да могат лесно да намерят летящата майка. Майката отделя миризми, по които търтиите да я намерят, но за самото оплождане се изисква прецизност, поради което търтиите са снабдени с големи очи. Пчела работничка. Това е женски организъм, който не снася при наличието на здрава работеща майка. Пчелите работнички могат да снасят, но не оплодени яйца, от които се излюпват само търтии. Това се нарича търтовка. Търтовката е последната възможност на кошара да предаде гените на семейството. Апис мелифера капенсис, южноафриканска пчела, подвид на западната медоносна пчела. Те имат уникалната способност да снасят диплоидни яйца, от които ще се излюпят пчели работнички. Пчелите работнички са опората на колонията. Те изпълняват различни задачи според възрастта си, вътре и извън кошара. От 1 до 10 ден те са пчели кърмачки. От 11 до 18 ден
Те ще произвеждат и преработват мед. От 19 до 21 ден пчелите работнички ще се занимават с вентилацията на кошера и ще бъдат пчели пазачи и чистачи. От 11 до 21 ден те се наричат домашни пчели, а от 22 ден до края на живота си те ще са пчели събирачки. Темпорал полиетилизъм. Не можах да намеря точно български превод, затова ще го преведем така. Темпорал е времеви. Поли е много. Етизъм, етос е поведение. Така нареченото разделение, свързано с възрастта. Основната цел на майката е да снася яйца. Основната цел на търтиите е да се размножават. А пчелите работнички имат разделение, свързано с възрастта. Но то е гъвкаво. Какво значи гъвкаво? В един кошер, ако в него поставим пчели, които са на еднодневна възраст, дали всички пчели биха започнали да почистват килийки? След 2-3 дни всички пчели биха станали пчели кърмачки и биха започнали да хранят майката и пилото. И така нататък. Отговорът е не. Пчелите имат уникалната способност да прескачат задачи, за да попълват дупките в иерархията. Всички сме виждали това при изкуствените роеве. Или отводките. Когато направим отводка и летящата пчела се върне в стария кошер, в него 2-3-5 дена няма летеж. И изведнъж се появяват пчели, които облитат. Това са точно тези пчели, които са запълнили дупките по задачите. С какво се занимава пчелата след като се излюпи? Първата й работа е почистване на килийките. Въпреки че многоизлюпената пчела е към кърмачките, тя все още има недоразвити жлези. Тя трябва през първите си дни да изяде определено количество храна, за да започне секрецията на пчелно млечице. Пчелите кърмачки произвеждат пчелно млечице, с което хранят майката и ларвите. След като пчелата достигне възраст и стане кърмачка, тя започва да отделя пчелно млечице от долно-челюстните жлези. Оттам тя отделя млечице, за да изхранва пилото. Когато пчелата трябва да храни майката, пчелното млечице се отделя от мандибуларните жлези, гълтачна и горночелюстна. В това млечице има 2 пъти по-голямо количество вещества, които допринасят до нейната висока репродуктивност. Пчели, произвеждащи мед. Това са пчели, които приемат нектара от летящите пчели. Те обработват меда пасивно и активно. Дъвчейки го, те не само разграждат сложните захари в прости, но и изпаряват от него голямо количество вода. Това е пасивният начин. Активният начин е чрез вентилация. По този начин изпаряват остатъка от водата. Пчели, складиращи прашец. Това са пчелите, които се грижат прашецът да бъде между медния венец и пилото, за да може производството на перга, пчелен хляб, да бъде улеснено и достъпно. Пчели, произвеждащи пчелен восък. Когато пчелите консумират нектар и мед, те отделят восък. За да отделят 1 кг восък, пчелите трябва да консумират 8 кг мед. Облитащите пчели. Облитането е една от последните задачи на домашните пчели. В първото облитане пчелите летят много близко до входа на кошера, обърнати с лице към него, като в следващите дни увеличават дистанцията от кошера. Пчели пазачи и пчели, вентилиращи на входа на кошера. Пчелите пазачи стоят в типична поза с вдигнати предни крачета. Тяхната задача е охраняването на входа на кошера. При кацане на летяща пчела, те ги побутват с предните си крака, предизвикайки ги да установят антенален контакт. По този начин пчелите
разбират дали да допуснат пчелата или да я прогонят. Пчели, вентилиращи на входа на кошера. Те стоят с високо повдигнати гръбчета и пърхат интензивно с крила. По този начин те помагат за охлаждането на кошера в горещите дни. Пчели събирачки. Това са летящи пчели, които носят нектар, прашец, прополис и вода. Цветният нектар е наградата, които пчелите получават за това, че опрашват растенията. Или по-точно, стимулът за това. Прашецът е храната на бебетата. Той съдържа в себе си всичко необходимо за живота. Еднакво количество прашец и животински протеин, прашецът превъзхожда животинския протеин и с количество, и с качество. Прополис. От гръцки про – защита и полис – град, защита на града. Той се нарича още клей и е смес от смоли, восък и прашец, от пъпки и цветове на растения. Вода. Тя е много важна за организма на пчелите в ефективно състояние през цялата година. Мускулите на пчелите съдържат 75 до 80% вода, а кръвта 80%. Ако пчелите нямат достатъчно количество вода, те стават агресивни и правят по-малко мед. Абонирайте се за канала ми, да се образуваме за пчелите. Благодаря на всички, които следят канала и клиповете ми. Следващия клип ще бъде за роенето. Естествен начин за размножаване на пчелните колонии. И за методи за предотвратяването на роенето и роевото настроение.